Здравейте всички, аз съм Genetic 997 и днес ще играем Brick Runner. Това не знам кой опит за клип е. Предполагам, че четвърти, даже пети опит да направя клип и да го кача в YouTube. Това ми е един от първите клипове. Ето ни, ето го Brick Runner. Отваряме чанта и слагаме в една от двете ръце. И с десен бутон чистим купчетата, а с левия поставяме. С F2 чистим задния фон, в смисъл този средния, и с F1 чистим ето този най-последния фон. Тук е доста готино. Виждам някакви пещери тук. Да изчисти малко и сега прокараме светлина. Уоу, това е доста готина пещера. Ще поставя линк в описанието на за към сайта на Brick Runner. Какво трябваше да кажа, избрах си мисълта. Няма значение. Както виждате, Brick Runner прилича доста на Терария. От своя страна Терария пък прилича на Майнкрафт, само че Brick Runner, както виждате, е триизмерен. Не само има триизмерни обекти. Не е като шиваната Терария, не че имам нещо против Терария, но не ми хареса чак толкова много. И така. Чай, това трябва да смена. Уоу, 47 камък. Както виждате, тук има деформирани обекти, не е като в Майнкрафт всичко да е еднакво. И така, ще приключвам този клип, защото става много бъгав и надявам се да ми напишете в коментарите с коя програма да снимам, защото тази прави с много голяма резолюция и не може да се регулират. На мен не ми лаги смисъл, ама като гледах клиповете лаги доста сериозно и така. Ще приключвам този клип. Аз бях Genetic 997 и това беше Brick Runner, извинявам се. Довиждане и благодаря, че гледахте.